по-шумно се удрят токовете на една жена в тротуара, докато върви, толкова повече иска тя да бъде чута и видяна. Като момче бях най-високия измежду приятелите си. Бях най-едрото момче на футболното игрище, в училище, дори в клуба по борба. И доста отрано мама започна да ми избира пуловери не от детската, а от мъжката секция на магазина за дрехи. Краката ми бяха толкова грамадни, че обувките никога не ми бяха по мярка и палците ми винаги пробиваха дупки в тях. Сега съм питомен звяр. Звяр с изтъркани зъби и звяр с неудобно легло вместо барлога. Колкото по-шумно се удрят токовете на една жена в тротуара, толкова повече иска тя да бъде чута и видяна. И доста отрано мама започна да ми избира пуловери не от детската, а от мъжката секция на магазина. Краката ми бяха толкова грамадни, че обувките никога не ми бяха по мярка и палците ми винаги пробиваха дупки в тях. Сега съм питомен звяр. Сега съм питомен звяр. Звяр с изтъркани зъби и звяр с неудобно легло вместо барлога. От време на време наистина съм страшен. Майка ми казваше, че винаги излиза докато ям, за да не ме гледа как се тъпча. Най-голямото наказание за една жена с високи токове е да посипят пътя из памук. Защото когато една жена с високи токове ходи по памук, никой не чува тракането на нейните токове. Те искат да избягат от мен. На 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 na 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 na